Ивайло Найденов успя с гърди Ивайло Найденов да си поведе топката. Идва и неговото центриране за Бруно Франко. Твърде много време получи Бруно Франко да си владее топката. Не го направи по най-добрия начин. След това обаче поне на Славия липсваше реакция срещу Бруно Франко. Нито Ертан Томбак беше близо до него, нито Кристиан Добрев се бе прибрал на време.